Така, ние продължаваме с Бояна Шарлопова, една дама, чието име говори достатъчно, жената до бизнесмена Стефан Шарлопов. В следващите минути тя ще говори за себе си и за семейството си, включително за един много труден, може би най-тежкия момент за фамилията, когато близките й са предупредени, че са в списък с потенциални жертви на отвличане. Чуйте нейния разказ, това не е просто лична история, много повече, защото това е разказ, който говори за действията или пък бездействията, не знам, вие преценете на властта, по един от най-нашумелите случаи в новата ни криминална история, за съжаление. Кога ви е било най-трудно? Имаше един труден момент, в който имаше заплаха за нашето семейство. То не беше слухам и на него му звъннаха по телефона да му кажат, че е първия в списъка. Тогава даже мисля, че някой от министрите му се беше обадил. Позната си като половинката на Стефан Шарлопов. Какво искаш обаче да си представят хората, когато чуят Бояна Шарлопова? Си представят една силна жена, уверена в себе си, добра майка. Не само съпругата на Стефан Шарлопов. Запознавате се, когато ти започваш да работиш при него, в една нали от така? Фабриките, да. Аз съм микробиолог по професия и така се запознахме. Започнах работа, но не благодаря на него и без връзки, което много ми беше чудно. Току-що бях завършила университета, дипломирана съвсем скоро. Баба Янгиозова тогава я наричаха, баба Бацил от лабораторията на 70 години жена, и предложи да започна работа в една от фабриките, защото имаха нужда от микробиолог. И така, след година се срещнахме с Стефан. Той беше ли женен по това време? Да, тогава е бил женен. Спомняш ли кога го видя за първи път? Спомням си, аз бях в лабораторията, а входа централния за фабриката беше точно под лабораторията. И всички викат, ето го Шарлопов, аз не го бях виждала. И отгоре го погледнах. Тогава не съм усетила нещо, някакво привличане. Доста по-късно се случи това. На следващата година, когато беше партито новогодишно, фанах се, че мисля за него от време на време. А имахте ли други срещи в този период от време? Ами имахме на един панаир в Пловдив. Те са били абсолютно служебни срещи, в които сме си говорили само служебно. Много исках тогава да си говорим на по-различни теми, нали, от служебните, но така и не се получи. Това се случи чак... Значи панаира е бил май месец, това се случи декември месец. Той дойде на масата, на която аз стоях, и ме покани на танц. И тогава ми разказваше някакви неща, които бяха типично мъжки, нали? Какво ти каза? И че ме харесва, че иска да имаме три деца, но не бил влюбен в мене. Някакви много странни такива. Как иска да има три деца от тебе, пък не е влюбен? Да. Еми аз това се чудих, нали, как точно се случва. Той точно тогава вече беше в процес на развод. Така се получиха нещата в по-късен етап, нали, няколко месеца по-късно, защото аз не вярвах. Мислих, че все още си има семейство. Звънна ми на 6 януари и така постепенно започнахме да се виждаме няколко пъти, да се опознаваме. На първата среща той говореше много, аз мълчах от притеснение. Не се получи. След което имаше още няколко срещи, чак март месец вече бяхме във връзка. Даже моите родители не подкрепиха в началото тази връзка, защото той имаше Ева тогава. Голяма дъщеря на 13 години беше Евчето в трудна възраст. Ти трябва да се държиш като майка, като приятел с това дете, а аз бях само на 24 години тогава. Мисля, че успях в годините да стана приятел с Ева. Бърна ли се живота от този момент? Бърна се, но Стефан винаги ме е пазил, както каза той, да не се взема на сериозно, да хвърля едни много пари по мене. Винаги е било умерено, знаело се точно, имало правила в нашето семейство от първия миг, в който сме заедно. Винаги имало бюджет, примерно, в нашата къща. Никога не са се давали ни безкрайни пари, нито на децата, нито за къщата си имаме бюджет, който трябва да се спазва.
С изключение, разбира се. Кой държи ключа към каста? Общия бюджет, който е той месечния едно, но има много екскурзии, на които ходим. Той е извън бюджетни неща, които правим, са в него, разбира се. Как успя да спечелиш доверието му? Ами с това, че бях себе си. Още в самото начало аз го спечелих. Тогава, когато му казах, аз се влюбвам в тебе, обаче не мога да бъда с тебе, докато не си изчистил отношенията с предишния ми приятел. И може би по този начин още тогава спечелих доверието му. Романтичен ли? Не толкова, колкото на мен ми се иска. Нали, всяка жена иска и още, и още. Романтичен е до толкова, че прави ми изненади, пише ми едни прекрасни SMS-и, които ме топлят, ако имам тежък ден и като ми пусне такъв SMS, ми оправя настроението. В момента какво правиш и с какво? Ами в момента правя вътрешния дизайн на хотелите ни, на жилища, които правим. С това се занимавам основно. Работиш също в семейния бизнес? Ами да, да, с дизайн. Той споделя ли ти за неговите проблеми в работа? И за проблемите не точно. А винаги ми споделя, когато има нов обект, който иска да направи, или нов проект, който иска да направи. Не чака моето одобрение, но по-скоро иска да ме информира, да знам и да изкажем някакво мнение. Не, че го взима предвид. Впоследствие, ако нещо е сгрешил, въпреки че това рядко се случва, казва, бе, да, тук беше права, че ме посъветва така, но той... Признава си грешки? Признава, да. Пренася ли си работните емоции в къщи? Личи ли си, като се прибере, познаваш ли веднага как ме да. Бина от деня? Еми да, тя аурата излъчва, нали, колкото и да не иска. Всички го усещаме, децата, казват, бе, тати нещо не е... Какво му е? Успява ли да прекара достатъчно време с децата? Сега от една година насам се стреми да обръща повече внимание на момичетата, защото вече са големи. На момичетата съответно опитва се, старае се, ходи много, много се разхождаме. Той много обича, почти всеки ден е в парка или в планината. Към по-малките деца пак ли е строго? Когато ги родих момчетата, мислих, че към тях ще има пак също отношение, нали, както при момичетата, на тати момичетата и така. При момчета той започна от първия ден да бъде като с мъж, да се държи с тях, като с мъже. Винаги ми е било много странно, нали? Как в такива малки човечета да се държиш по-мъжки. Даже с тях е по-строго, отколкото с момичетата. Сега обаче съвсем скоро той стана и дядо. Ева роди момиченце. Как го прие той? Той вече беше подготвен. Беше му трудно, според мен, преди година, когато Евчето забременя и му каза, татко, аз съм бременна. Аз очаквах, нали, той да ми звънне на мен, да ми каже колко е звънно. Аз след това научих от Евчето. И той, чуваме се, ма нищо не ми казва. Викам, без Тевче, ти май ще ставаш дядо, как се мълчиш? Чувстваш? Да, що мълчиш? Ами много ми е странно, беше много ми е странно. Усещането е много различно от това до сега, нали, защото до преди 7 години е ставало баща, изведнъж сега дядо. Преди няколко дена, когато изписвахме бебето, той вика, о, и на тати, още не може да си причупи езика да каже на дядо. Той първоначално се страхуваше, нали? Още не е гушнал така, да, как питам, да, пипнал е. Да. Всички много се радваме. А най-смешното е войчовците, които са на 7 години. Италианско семейство. Успявате ли вечер да се съберете? Положително, защото през деня няма как да сме заедно. Гледаме вечер и събота и неделя, съответно да прекарваме повече време заедно. А за какво си говорите вечер вкъщи? И за нещата от живота. Това как искаме да бъдем по-добри хора. Много често говорим за нашите отношения, как да ги подобрим. Защото като във всяка една връзка има и всяко едно семейство, комин без пушек нямало. Така че и при нас не е само цветя и рози. Имаме си тежките моменти и си говорим за това как да се разбираме повече. Кога ви е било най-трудно? Имаше един труден момент, в който имаше заплаха за нашето семейство.
И Стефан разбра преди около 10 години. И тогава беше най-трудно. Това е когато тръгва слух, че... То не беше слух, ами на него му звъннаха по телефона да му кажат, че е първия в списъка. Или член от семейството му. Имал си реална заплаха, да, реална, в която му да. Се звъни? Ами не беше слух, просто на него тогава даже мисля, че някой от министрите му се беше обадил. И той 3 дена нито беше спал, нито беше ял. Обажа му как... с един от министрите и казва, да, има... казва, да, има заплаха за семейството ти. Като най-вече беше за него и за Ева. И знаеха всичко за семейството. Следяли са ни, знаели са аз къде ходя, по кое време, кога излизам, кога се прибирам, децата ни какво обичат. Това беше в онова време, когато много отвличани имаше. И тогава беше най-голямото изпитание за нас. И като семейство, и като двойка, защото напрежението е ужасно. Когато знаеш, че като излезеш, трябва да си с охрана. Ние до тогава не сме ходили с охрана, но се наложи за известен период да ходим с охрана и беше много стресиращо за всички ни. Влизам аз, отивам някъде и те влизат преди мене, проверяват, пък аз тогава беше много особен момент. Ева тогава живееше при майка си и я взехме при нас, за да може по-лесно да я защитим и тя да е под наше крило. Беше трудно наистина. Помниш ли кой се обади тогава? Откъде има тази информация? Не знам точно кой беше министъра. Нямам подробности. Знам, че Стефан дойде и ми каза, Бояна има проблем и трябва да замина. И те по телефона не са му казали. Си правят среща съответно и на тази среща той разбира и ми звънна по телефона. Тогава, след тази среща, и ми каза, Бояна, имаме проблем, но всичко ще е наред. Просто не излизай никъде, стой си вкъщи и аз като дойда ще ти обясня. Какво си помисли тук? Тогава, честно казвам, не си помислих, че ще имаме такава заплаха. Не си спомням. Не си спомням какво съм си помислила, честно, но за заплаха не ми е минало през ума. И като дойде и ти разказа... Ми стояхме и се чудихме най-вече той, нали, какво да направи. Викнахме вкъщи СОТ, да ни всичко стана в едни кабели, паник бутони на всички се раздадаха, отделно охрана се взе и всички излизахме по график, през различни места влизахме, излизахме. Колко време продължи това нещо? Ами продължи година някъде и после отшумяха нещата. Как разбрахте, че заплахата е минала? Как се успокоихте? Аз мисля, че тогава точно се смени правителството и ги хванаха така наречените нагли. Мисля, че тогава, точно по това време. Даже може би да нямаше и година, по-малко от година. Сега ходите ли с охрана и как се грижите за сигурността на децата? Сега не ходим с охрана. Няма, нито аз имам, нито шофьор имам, аз и шофирам сама. Децата, разбира се, имат шофьор, с който се движат или аз. Мъжът ми има един човек охрана. Нямаме. Сега страх ли те? Ами не, аз не се притеснявам. Как някой разбира, че вие сте първи в списък? Ами аз мисля, че са ги подслушвали и точно се тръгвали да разбиват тая банда или не знам. Но тогава беше почти всеки ден, през ден се отвличаше някой. Стефан беше станал на министъра на вътрешните работи тогава. Му беше казал, ама господин министър, до кога нали, тези отвличания няма ли да вземете мерки? И той му каза, ми имаме 19 отвличания, вече е време да вземем мерки. Той каза, ама добре, вие имахте някакъв план за отвличане. До 19-то не взимате мерки, след 19-то вече може да вземете мерки. Защото всичко е в тяхни ръце. Те, ако искат, затварят държавата и могат да ги хванат толкова бързо. В днешно време има такива технологии, че... Кого обвиняваш за стреса, който си преживява тогава? Ми тогава бе управляващите, че не взеха... Всъщност по това време управляващи са... Мисля, че тройната коалиция беше, да. И вече когато дойдоха ГЕРБ на власт, оттам нататък спряха ли отвличаните? Спряха. Ние даже мислихме тогава да се махнем от България. Мъжът ми, знаеш колко е привързан към България, колко много обича. Щом той беше взел решение, вика, трябва да отидем в... някъде във Виена, може би. Търсихме даже къщи и ние със Ева бяхме много против. И Ева викаме, добре, ако такива като тебе си тръгнат, кой ще остане в тази държава? Как се виждаш след 10 години?
жена, която е много по-смирена, много по-разумна и даваща повече любов. А как виждаш Стефан след 10 години? Представям си го малко по да забави темпото. В никакъв случай не да спре, защото него това го държи в такава добра кондиция. Работата го държи в кондиция. Представям си го един щастлив дядо, къвто вече и на повече внучета. Удовлетворен от това, което вижда пред себе си като като реализация на децата ни.